Здравейте, пичове! Аз съм P2004. Днес ще игра с Калнаджицо, къде нека да излете в Kit PvP, в Warcraft. Отивам да бием Некъв. Некъв ме би отзад! Некъв ме би отзад и това май си ти. Не. Аз ще убия този. Те са тим, май! Не са. Как каза, че ще убия някой с Optifine и му. Леле, аз съм на фул съм. Бегай. Некъв ма цели слъки, не мога ме оцели. Рип. Не ме представя, аз съм Ти не цъкаш в момента. Айде! Не! Ще ми са малки тука. Аз го пих един Прямо в плюс. Бях тързан. Ще му отпиеш ли? Рипна ли бе? Айде! Убиха ме. Рипна ли бе? Ще си изям голден епъл, като изкачвам. Ей, как е? Да, ти по 10 пъти ти го удари, после аз 10 пъти го удари. Аре, бе! Долу го удара! Убим. Аре, сега с голден... Ще го изям. Нема го изям, ще изям голден епъл. Виждаш ли бе, хакер? Да мъдър хакерин. Аз го убих докато това бе! То слъкнек. Аре, мри бе! Къде си бе? Къде си бе? Не, той ще ме убие. Той ще ме убие. Калнаджицо! Тук ще ме убият. Шоп! Не му отварям. Чакай, трябва да съм тих. Тук ще ме оцеля с лъка. Абе, ти имаш оверкил, бе, ком чернаги. Убих Некъв тук. Те не могат да ме убият с лъкове. Пуф. Къде бегате, бе? Вие се въртите около мен и не мога да ви оцелим. Некъв отзад ме бие. Някаква. Леле, Некъв с даймонд. Леле, сега ще ме пребие. Бягам. То с даймонд да дойде. Рипна ли бе? Не, още съм жив. Не бе, говоря на това, бе. На Рузо, Рикарузо. Ризо. Трябва да се скрием некъде, бе, ма те ще ме видят никак. Трябва да съм на shift. Ей, сега то се рипна, човек. Няма да ми се кажи така, бе. Това пълен рип. Колко ме бие, бе, искам да го бия, бе, айде, бе, кои сте нехайни, бе. Да ти се бъде, който скоро. Има дупка, аз ще се скрия в една дупка. Сега как да излезна? Трябва някой да ме убие. Трябва да ги стрелям от тук с лъка. Бам! Ще си ебет, майка ни. Тук има някакъв скипър, гадния мазай хак. Как много пътва напред, глупчите напред? Това не ти е някакъв снапшот. Аре бе, тези стрели да свършиха ли? Свършиха. Некъв! Аре, виж ме, бе! Аре, извади ме! Тома извади от дупката, като ме удари. Защото светлината и там с то ми се запазва. Не ти се запазва с то, бе, умен. Да, бе, да. Бате, това не е платена Майнкрафт. Ай, се обърни! Човек, аз съм за теб. Добре, ама Некъв тук с голден епълки. Тук е Optifine, тук е Optifine. Пише оружие. Пази ме, защото... Такъв плей. Може че. Отгоре ли още, бе? Айде! Убийци! Вие сте... Къде бегаш, бе? Какъв ногбак има? Как се? Аз те ударих. Голден епълката ми свърши, бе. А то сега ще ни убие. То с някаква братичка.
Найт. Аро! Двата и двамата сте с еднакви скинове и не мога да ви различа кой да бил. Пийте. Не имам голден, не е пълки нищо, не имам. Той си мисли, че е стигнал, бе. Чакай, ще го стрелям с... А чакай, аз нямам Бе, стрели. ти къде ще ме убиеш, бе, ей? Ще го натикам от другата страна. Нека! Бягай! Аз имам Keep Soldier. Ще ме убият, сигурно съм. О, не, ще да. Обръщам се и ония с братвичката ма гони. Ще събирам за Kit Tank. Аз ще си взема фрикит отново. Не, трябва да се... Аз събирам за Ще Kit си Tank. взема нямам. Аз Да, бе. още малко ще събера за Kit Tank то. е по-готин от Найт. Ония Кит Найт почти съм го събрал. Само човек, той е... Оня с братичката. Да, знам кой. Братичката. Той е топ. А Kit Ninja с дървен меч и просто много стрели имаш. Айде бе. Аре бе, умри бе! Убийте! Леле, те как ще ме убият? Бе, ти кому се легаеш тук, бе? Да. Някой се абонира за моя канал, бати. Да, бе. И слези ти калана ти. Да, бе, аз съм ти се абонирал. Леле, един мина покрай мене! Сега ще го убия. Още едно. Едно гъбак. Не знам дали е изял голден. Нека Даймонд броня идва, леле! Има как. Леле, сега ще ни убият. Не. Айде! Дали имам пари за то некъв готин? Optifine. Optifine. Как и къде е то? Optifine. Това не го прави по-добър на пепето от мене. Да. Лечи си. Аре, бой! Батман! О, човек! Батман, докато гледаш, имаш един скин на Батман. Те сайта ми, да го гледаш. Влезнах в мелето и убих няколко човека в мелето. Ей, китовър ти! Да, не. Смърт! Смърт! Уби ме. Тук има... Аз съм в меле. Аз съм в меле, което е далеч от там, за първ път. Аре бе, какво ме биеш бе? Аз не мога да ударя то. Какъв ти е тим, бе? Най-накрая влезе. Айде, сега ще умра. Ще съм Няма рип. нужда от Ще тим. съм рип. Ще съм рип. О, какъв е този човек, който е влязъл? XP! Сега ще ме ударят. И И съм аут от играта. Гледай го, като... Оцели ме с лък! Айде, още един удар и съм чалнат. Стига, да, бе! Да, ти, бе. И той сега ще ме убие, защото е тъп. Защото е хакер. Мазай хакер. Леле, ще ме намеря. Аре бе, то фонтан. Бе, аз мога да те този стрела. Мазай хакер. Бате долу в земята, бати! Леле, на мен още не са ме ударили. Удариха ме и ще ме убият. Да, убиха ме. Я вия дали имам тъпия кит. Да, бе, брат. Айде, вала! 64 цели! Ама това е само за една игра, нали? Не бе, всички игри, бе, човек. Кинг, Сония с брадичката. Не бе, Найт не бъди май. Вече го взех. Той е топ. Аз вече го взех. Ама ми е безкрайен, нали? Да, бе. Айде, ще изиграя една игра. Не, не, само за една игра. Сега ще ме убият, убиха ме, бати! Човек. Това ще е хора. Рекордната игра. Този клип ще свърши точно сега. И да ви е харесало, абонирайте за моя канал и така. Чао!